Всеки искаше да види на Голгота кой на смърт осъден. Кръв облак вървеше бавно с белези от бич жесток и корона с остри тръни на глава. И презрение и хули на всяка стъпка той понасяше. Там по Вия Долороса пътят на съзнание преминава като агнец за Христос. Този път той извървя от любов към теб и мен. Там по Вия Долороса труден път към Голгота. Там по Вия Долороса бавно стъпваше Христос. Само Той беше способен на това. И към своите палачи